Здравейте, сънародници! Днес, 28 август 2026 година, обнародвам един свой афидевит, волеизявление на човека, който ще бъде изпратен до международни организации. Показвам неговата английска версия. И българският вариант, който ще бъде добавен в хронологията и в моя регистър като авторски документ, от който евентуално, когато се наложи, могат да бъдат правени копия, верно с оригинала, и изпращани до различни институции в някаква преписка или в зависимост от това къде какво има да се каже или покаже. Волеизявление на човека в афидевит от жив човек, жена Ана, със собствено име Ана, живородена от майка Елена, с баща Здравко, потомка на родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, правови статус човек, субект на правото човек, суверен, народ и власт по Конституция, член 1, алинея 2 и Всеобща декларация за правата на човека, член 21. До Ватикана, копие до служба на Върховния комисар на ООН по правата на човека, копие до Всемирен пощенски съюз, копие до Организация за сигурност и сътрудничество в Европа. При необходимост копия до администрации, институции, юридически лица. Волеизявление на човека, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ви и между живите. Това е втора версия, защото първата е изпратена до ООН и Министерство, президентство през септември 2022 година. Авторският документ е съставен под номер АЗ 00111 608 2026. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде приет като документ в съответствие с естествени, международни, извънтериториални, суверенни и други права без ущърб за притежателя. Всички права и свободи запазени и защитени от териториалните закони и международното право. На притежателят на този документ да се оказва помощ с всякакъв вид подкрепа. Този документ има уведомителен характер. Настоящето волеизявление важи на всички територии, за всички системи, лица, хора, същности, юрисдикции, мрежи, пространства. То е ретроактивно и правото да го допълва и тълкува има само авторът. Аз, вечно живата божествена душа, проявена в тяло на жена с име Ана от родовата линия по баща Стоянови, съм жена от плът, кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създадена съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя, България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободна от задължения пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности и указвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек и суверен жена Ана на земята. Известявам, че както преди, така и сега, аз съм жива и от деня на моето раждане, нито за момент не съм се губила, без вест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези, сключени по умълчание, чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам
всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен със скрита информация, знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, живият човек, жена Ана, не се разпознавам в тези документи. Този факт за превръщането ми в частна фирма е скрит от мен и моя подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това, личната карта е само фикция, няма силата на договор. Уведомявам, че ще използвам личната карта само и ако е необходимо в моя полза и изгода в взаимодействие с системата. Заявявам правата си на собственик по рождение, като властник и наследник на земята в минало, настояще и бъдеще, на своята част от всички нейни ресурси, полезни изкопаеми, включително изделията, изработени от тях, както и правото на резултатите от труда и творчеството ми, както и правото на собственост на името, душата, тялото и ума ми. Като дееспособен човек, жена със собствено име Ана, не се нуждая от опекуни и други подобни претендиращи да управляват моите ресурси, активи, общество и имущество и родово наследство. Дадената ми власт на земята от Първотвореца и Конституция реализирам непосредствено, особено по въпроси, касаещи мен и семейството ми. Не предоставям своето право на глас на други, било то партии, политици, организации, физически или юридически лица. Не участвам в частни корпоративни избори, не се нуждая от услуги, които не съм поръчвала на системата, държави, общества или други лица и организации. Защитена съм от Първотвореца и от международното публично право. Лишавам всички хора, същества и лица, свързани с мен и моето име, от техните фидуциарни обвързаности и задължения, тръстове основани на лъжливи презумпции, обявявам за фалшиви, лъжливи и нямащи имущество. Отричам се, развалям и анулирам по собствена воля всички уговорки и договори, както и договори за доверително управление, сключени от мен или от моите персони в минало, настояще и бъдеще, чрез така нареченото мълчаливо съгласие с измама, чрез скрит смисъл вложен в тях или такива, които ме въвеждат в заблуда с неразкрити пълни условия, както и такива, които са сключени без моето осъзнато съгласие, както и договори, в които отсъстват мои условия. Обявявам ги за недействителни и правно нищожни. Мълчанието ми или бездействието ми по една или друга причина в каквато и да е ситуация или случай, или невъзможността за отговор, по каквато и друга причина, като закъснение, неспазване или изтичане на срокове, непредоставяне право на отговор и други, не може да бъде считано за съгласие от моя страна на отправени към мен оферти, както и за съгласие за влизане в договорни отношения с когото и да било. Отричам се от всички клетви, направени от мен в миналото, и ги анулирам. Оттеглям, отзовавам, анулирам всички подписи, включително електронни такива, както и кръвотпечатъци от пръсти, крака, в качеството на подписи и съгласия, получени, взети или поставени от мен, живия човек, жена със собствено име Ана, собственоръчно, посредством принуда, манипулация
или чрез измама върху документи, договори с скрит смисъл и съдържание. От юридическата фикция граждани на лицето, персоната Ана Здравкова Генчева и Ана и изписано същото с главни букви, изписано в различна последователност или изписано с латиница, създадена или в различна последователност, създадена на мое име от корпоративната система, съм единствен бенефициар и изгодополучател. Документът, наречен лична карта, по никакъв начин не ме представлява. Аз не се разпознавам в него. Не може да бъде считана за договор между мен и корпоративната система, след като не са разкрити пълните условия на договора, тъй като в него има скрито юридическо лице чрез измама и не може да бъде използван в мой ущърб, но мога да го използвам в моя полза по начин угоден за мен. С настоящото волеизявление влизам в качеството си на генерален изпълнител и главен разпоредител имущество на физическото лице. Всички активи, полагащи се на мен, живата жена, живия човек, както и тези писани на името на персоната, гражданина, гражданката, лицето, като сметка по родово наследство, латерална сметка за земи, имоти, средства за съществуване, ресурси, преминават в мое владение от този момент нататък. По моя воля забранявам да ми бъдат присвоявани цифрова идентичност, статуси, имена, персони, номера и други. Забранявам да ми бъдат вменявани вина, отговорност, задължения, здравословно или психично състояние и други. Забранявам против волята ми да бъда тествана, изследвана, медицински манипулирана, в тялото ми да бъдат въвеждани нанотехнологии. Забранявам да бъда регистрирана, следена, преследвана, записвана, проверявана, подслушвана, задържана, отвличана, идентифицирана, разпитвана, съдена. Аз, жива жена Ана, живородена, 5 число от месец август, лето 1962 на територията на България, земята, народност, българка, вечно жива, божествена душа, проявена в тяло на жив човек от женски род, от плът, кръв и кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум. Жива жена, суверен с име Ана, съм съучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданина, гражданката, физическото лице, юридическото лице, госпожата, правната фикция Ана Здравкова Генчева и аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона. Гражданка, физическо лице, юридическо лице, госпожа, правна фикция само тогава, когато е изгодно за мен и е нужно за моя полза. Категорично забранявам събирането, изземването, обработката, ползването, съхранение или предаване от когото и да е било, на когото и да било, на принадлежащата ми информация и биологичен материал от какъвто и да е тип, събирани от мен, по каквато и да е причина, чрез каквито и да е средства и по каквито и да е причини, като биометрична походка, осанка, лице, коса, глас, говор, форма, структура и цвят на ириса на очите, отпечатъци на пръсти, кръв, ДНК и други, проистичащи от мен, моето изображение и името ми. Забранявам на всички същности, същества и лица да въздействат на моите душа, дух, ум и разум, памет, съзнание и тяло със своите деструктивни програми, инсталации и пропаганда. Всичко, което ми е било отнето като права, време, енергия, наследство, средства, ресурси
и други да ми бъде възстановено с 20% годишна лихва в пълен размер за времето от раждането ми до сега, от отговорните за това в едногодишен срок от тяхното уведомяване. В случай на нарушение на волята ми или потъпкване на каквито и да е мое право по рождение, каквото и да е мое право по рождение, или човешко такова, както и грубо физическо, от хора, същества, същности или физически и длъжностни лица, нека те да понесат пълната материална, физическа и кармична отговорност и да бъда овъзмездена от тях за нанесения ми ущърб с обезпечение, определено от мен за хора и физически лица според деянието от 10 000 до 1 милион евро или равностойността им в злато, в случай когато не съм определила сумата е максималната и за корпорации, и за организации на стойност 1 милион лири стерлинги, 15 тона злато, проба 999.9 или други равнозначен физически актив, имаш същата покупателна способност като това на златото към момента на обнародване на волеизявлението, който ще се използва и ще е валиден в бъдеще. Всички взаимодействия с мен от представители на системата могат да се извършват единствено при наличие на договор, сключен с мен живия човек, с разкрити всички условия по него и след представяне на нотариално заверено пълномощно от работодателя на лицето. При опит или осъществяване на физическо или друго въздействие върху мен, срещу мен, моето семейство и имуществото ми против моята воля, пълната лична и материална отговорност за последствията да бъдат за сметка на инициаторите и изпълнителите на подобни действия, като единствен разпоредител на най-ценния мой ресурс време, разпореждам по своя воля материалната отговорност за деянието, отнемане на време за физически, длъжностни, юридически лица, за всеки по-отделно да бъде в размер на 100 грама злато, проба 999.9 или равността им в местната валута за 1 минута изгубено време. Всички задължения по нарушаване на волята ми да бъдат изплатени в едноседмичен срок от извършване на деянието. При неизплащане на сумата в указания срок след изтичането му за всички длъжници влиза в сила Вселенския закон карма. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданина, гражданката, физическото лице, юридическото лице, госпожата, правната фикция, имената, разписани по различен начин, както в лична карта, принадлежащи на мен жив и свободен човек, суверен жена Ана, не се нуждая от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право с всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя, разпределени поравно на всички на земята. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест, с чест и достоинство, доблест и неотменими права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образования и фикции. При неизпълнението им се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпи и невъзстановим ресурс времето в размер на сума, определена от мен и
в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията. Оставям за себе си правото да променим единиците за обезвъзмездяване за 1 минута време. Известявам, че за да се изисква предоставяне на лична карта от мен, удостоверяваща персоната, имената, по различен начин, както е изписано по лична карта, и е нужно да ми бъде предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностното лице, служебното лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частните организации се уреждат по силата на офертно-акцептните отношения и договорното право и единствения закон сега в света. Аз, живия човек, жена, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф или пръстов отпечатък от палеца на дясната ми ръка. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и са моя интелектуална собственост, както и тези на личната карта. Забранявам използването на моите лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват корпоративната система, за да притежават репресивни органи на държавна власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен, без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. С това волеизявление обявявам публично и официално, че отхвърлям, оспорвам, отричам 12-те презумпции на гилдия БАР, относно което има създаден официален документ, придружен с клетвена декларация на истината. Това може да направи само жива жена или мъж, правови статус човек, субект на правото човек. Даденото волеизявление е съставено и написано и автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както е и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без мое съгласие, а също така и принуждаването ми към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора, за мен, вечно живата душа, проявена в тяло на жив човек, жена Ана. Нищо от написаното в настоящето волеизявление не може да бъде използвано срещу мен на моето минало, настояще и бъдеще. Притежавам неотменими божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната фикция, имената в различен начин на изписване. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души са в сила вселенските кони. Настоящето волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видеоплатформи и социалните мрежи. Настоящето волеизявление е да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящето волеизявление написах днес на 16 август 2026 година, деня, в който е написан документа. Нищо лично, просто закон. Това е втора редакция и с първата редакция
Това волеизявление вече е влязло в сила. Това е допълнената версия. Нищо лично, просто закон. Всички права и свободи запазени. Тълкуването остава само за автора, без ущърб за мен и моето семейство. Уведомен един, уведомени всички. Видео протоколирано, обработвано, добавено в хронологията, без оборот, за мен, без регрес, без обжалване. Аз съм в чест и мир. Жив човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и Елена, кръвна линия от родовете Стоянови, Шишкови, Михалеви и други неизвестни за мен български родове, правосубектност човек, правови статус човек, суверен, народ и власт по Конституция и Всеобща декларация правата на човека. Последната страница. Благодаря за вниманието.